То май няма меракли да слагат машинки там. Браво, момичето! Дай. Тук ела, тук. Дай. Браво, момичето, браво. Браво на Кика. Браво. Не особено едър, ми те. То са същия. Малко го изкормих. Уж с тапа. Що не влезеш по-навътре? Бекасина. Ти чу ли го този да изцирка? Аз не. Да. Чуваш ли го, Кирчо? Къде? Чуваш ли го, стръвника? Айде, отивай, нали го видя къде е? Тя ще отиде и ще му легне, само да не го дигне. Айде си. Кика! Готка! Браво, момичето! Браво! Дребни са. Да, ще влезем пак така. Има, ама те са ги пръснали. Но те си им приуша. Чули го какъв коментар пуснаха? Там сме ги изтървали, аз какво ти казах? Дай, Кика. Дай къде? Дай, Кика. Мите, по-бързо отивай до нея. Тази поводя. Дай, Кика. Бутния по дупито, бутния. Само да не е някак дърдавец. Дай, Кика. Дай.
Миризма има силна, обаче какво е? Настойка е, няма да е дърдавец. Къде? Браво! Браво! Бягат, бе. Дай. Дай, пилинце. Дай. Да. Дай, Кика. Кика. Шу. Дай. А. Прибягват и изобщо не търпят. Гаранция. Елат Кика. Да. Къде е? Къде е? Ай? Сигурно. Та се побърка, тук е имало нещо, ама или още има, не знам. Къде е моето момиче? Къде е? Тук е, ела тук, Кика. Къде е? Я намери го. Къде е моето момиче? Или бах му майката, ни... Може да превземем север, бе. Бах ти армията. Да, ще го тъпчем. Те са поставили сумати под пъдъци, ама трябва да ги намерим къде са. Тук аз като ти се обадих по телефона, точно до тук минаваха хора. Ама нали ти казвам, на тези кучетата не са особено силни. Оп. Абе, по стровата се гърми тук, няма лаво. По цялата строва се гърми. Ами тук долу в ниското. Фаща някаква миризма. Хайде. Хайде, Кик. Хайде, моето момиче. Къде е? Я намери го? Много е древен, да. Няма... Не е такова. Той... За мен е местен направо. Не е... Какво стана, Кика? Къде са? Я намери ги. Я дай ги. Къде са? Тук ли са?
Айде! Ето с канал трябва да го минем и пак има такова. Оттам минахме от 9. Айде! Къде ще го пресичаме канала, откъдето намерим. Какво стана, моите момиче? Там ли е гадината? Дай! Хайде къде? Я намери го. Там няма да можеш. Седни, кика. Ела така. Седни. Браво. Ай, кика! Те, ако искаш малко насам, тук е много хубава тревичката. Къде е? Тук ли е? Я намери го. Къде е? Къде е звяра? Дай го. Дай го звяра. Къде е? Я дай да фанем срещу вятъра. Нямам му телефона, изтрих си всички телефони. И не мога да му звънна. Ако му имаш номера, звънни му, бе. Той няма да ти откаже, няма да те излъжи. Дай, кика, дай. Къде? Дай риса. Дай, кика, дай риса. Дай къде? Дай риса. Дай риса. Дай, кика. Браво, моите момиче. Браво, кика. Дай. Браво, момичето. Дай. Браво. Мите, ти си! Дай по-бързо! А този малко... Дай, кика! Дай, моето момиче! Къде е? Много избърза този път. Добре ли? Дай го да го помириш.
Риса... Риса надали. Аз казах ли ти, че на тия кучетата не им работят? Къде, виж я. А тук сега срещу вятъра, ако всичкото дето са го изтървали и разгонили, всичкото ще го обереме ние. Не се знае на къде са го пръснали. Тук е хубаво ръбчето, има едно ръбче. Той не е един, те са двама, ама те върват надолу. Не знам дали са минали по самия ръб, дето върви. Много орли дойдоха изведнъж, бе да му е, майка. Гледай какво става. И това е една част, ония ден бяха над 30 парчета. Чая само да запаля един тюфтюн. Това ми е моята теория, сега не знам колко е тук Да. Тук и по мокрото е, тук на този канал, че... Осем. Има, бе. Салама е свършил, ма хляб има. Добре. Аз езата с дигичка ти разправям. Предния път пак с двете кучета, само че то шкорането от долната страна един не удари. Му дигнахме сумати под пъдъци. Звън... Звънна ли мълченката? О, завалят. То днеска ден за размисъл, бе, каква сватба? Явно. Или при мене, или при тебе, няма къде се дига другаде тук. Май. Ай, Кика. Ай, моите момиче. Айде. Къде са звировете? Къде са звировете? Те ще изсъхнат. Къде ги подържиме тук на полето, ще изсъхнат. Няма къде да отидат. И ако можеш да има и много лов. Фанаха тук някаква миризма, ама не знам на какво. Търси спасение животното.
се дига друг. Просто е подходящо показани за него. На... Отгоре тая трева, тая в мене ушетана. Ще я въртим бе, няма страшно. Те се е видяло, тук се фанахме, няма къде да ходим. Няма на едно место ще отидем да направим една разпоръка. И тук отдолу трябва... Дълго, като излъжат дълго на десния, да бъде да га хваща десния. Там ли слагаш? Не, чакай, Кика е фанал някаква миризма, не знам. Не знам къде какво има. Тук е някъде, защото тръгна така. Тук тревата е висока при мен, ако искаш ела тук. Тук ще си карам поръчка. Хубаво. Айде, моите момиче. Скарай го звяра. Къде се е скрил звяра? Я намери го. Къде е? Не мога да ти кажа.